малко повече за историята на React. Кога започнахте? Колко години вече се занимавате с промоутерска дейност? React е създадена края на 99-та година от мене и един мой приятел Сашо Бояджиев, Чиката, с който ние свириме в една хардкор група, така или иначе, още от 94-та година. И от 99-та почнахме да правим в общи линии всякакви мероприятия, но не всякакви, но предимно улични стилове, защото ние сме момчета, които сме се израснали в общи линии, нали, не на улицата, както биха казали някои, са не сме израснали на улицата, но сме си израснали в квартала там, в Стробище и така нататък. Никой не ни е... Искам да кажа, че не сме някакви улични типове, но сме си израсли на улицата, това имам предвид. А кои са най-успешните ви концерти до момента? Най-успешните са ни, както казах, концертите на Funk Dubious и на The Liquid Habit, също така успешни са ни, защото ние не правим само хип-хоп концерти, ние правим и хардкор концерти. Успешни са ни концертите били на Madball, на Sepultura. Кои са най-странните изисквания, които си ставал свидетел от звездите, които си идвали в България на концерти? Какво искат? Има странни неща. Примерно Некро не искаше да ходи пеша. Даже и 20 метра, за да трябва да минем от еди къде си до еди къде си, трябваше да въртиме с един бус, за да минем 5 метра разстояние в пешеходната зона. Трябваше да минаваме, не искам да ви казвам, може и 5 км да заминат, да обикаляме някакви места и така нататък. Но сега, ако това е странно, но според мен и това не е толкова странно. Човека просто не иска да ходи пеша. Примерно бил се наял или нещо от този род. Нямам представа какво ме е било в главата в този момент. Но в общи линии от групите, които ние сме правили, никой не са се правили на чак такива звезди, че да искат някакви супер префърцунени неща и така нататък. Аз лично, мен това ме вдъхновява. Като хора на един концерт, се зареждам със себе. Исках да те питам, ти като фен на тази музика, представил ли си си като малък, че ще ги срещнеш лично всичките тези хора? да ви кажа, аз като малък, много често съм си представил, но говоря ви за супер малък. Много често съм си представил как на вратата ми се чука и аз отварям и изведнъж гледам някакви, примерно, Twisted Sister на времето или някой... Така си стана, не? И никога не става, просто това ми беше само в мечтите на времето, но в общи линии така ми се получи живота, че аз вече с много от тях сме приятели, с Афора, с Лимарата сме ходили на тридневно турне, балканско турне, Здраве и живот, ще продължим и с други така изпълнители сега да правим турнета тук в Балканите и в Европа. Въобще и благодарен съм на Бога и на живота за това, че ми предостави тази възможност и ми даде, въобще и ми даде възможност да се запозна с всичките тези хора, да видя как работят, да изпушим по няколко чадела и така нататък, ето, както примерно с Рей Клон, докато една телевизия му взимаше интервю в японския хотел в Нью Тани, всъщност в Кемпински изографски в момента. Той не спираше да свива и да си павка. И така и ние с него, и не само с него, и с много други хора. Става просто, наистина не съм си представил, че всички тези неща ще ми се случат. Благодарен съм.